Днешният епизод ще изляза на две срещи с непознати момичета, които съм намерил чрез приложение за запознанства. Коя от двете ще ми върже, никой не знае. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем една доста интересна игричка, която се казва Dating Simulator. След като изгледате играта и ако ви е харесало и сте забавлявали, щупете тежко лайк бутона, за да минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че днес е финалният стрим от Treasure Hunt с Зора, където някой от вас ще спечели PlayStation 5. Така че ще ви очаквам на стрима, а сега ви пожелавам приятно гледане. Излизаме на среща. Интересно. Това ли ще съм аз? Боже господи, чакайте малко да се оправим да е. Му изкарам ушичките малко по-навън, ей така. И малко по-големи. Ще го направя като корка. Добре, няма да го правя ненормален. Стига. Нещо нормално. Цвят на очите. Ще го направя с черни очи. Цвят на кожата и за сигурност няма да го оставим сирене. Е така е нормален. Добре, време е да му пустим и коса. Е така е готин. Мале, ама той така леко започва да прилича на мене. Или аз си въобразявам. Не ми се иска да го направя напълно черен. Защото няма да има никакъв контраст. Черно и червено е добре. Така. Имам два вида обувки. Сериозно. Които и да му сложа, мисля, че са потрес. Оле, майко. Ти е по-добре. Да. Ама не в червено. Майко мила, защо? Ще го кръстя Сашко. Добро утро. Shit, here we go again. Пича дори не може да говори. Събуждаме се като CJ. Така, трябва да си отворим приложението. Finder. И трябва да се регистрирам $25. Трябва да отида до колата, за да работя. Сериозно ли живея тук в тази барака? О не! Това е ваната ми. И аз съм тръгнал да излизам на срещи. Ха-ха. Добре, отиваме да изкараме пари. За да можем да си свалим приложение за запознанства. Вие представяте ли си? Това е ненормално. Имаме ли карта? О боже, имаме дори и карта. Това е next level GTA. Third person? Нямаме third person. Добре. Даже са се постарали да ни направят тезеро. Ей, тия пътища са като българските. И мантинелите даже. То ги няма. Майко мила. Дали има други хора? Чакай, трябва да има със сигурност. Нали ще излизам на срещи? Опа, айде идваме да бачкаме. Общаци ще сме. Разбира се. Така, спри тука количке. Добри ден, добри ден. Идвам да правя гипс картони. Дайте ми работа. На задача по $10. То зависи колко трудна е задачата. Трябва да копаем. Не мога да взема това нещо, окей. Значи идвам до тука. И задържам. Моля. То става по този начин. Вау, колко са се постарали. Мале. Е, нищо де, все пак играта е за срещи, а не за работа. Keep working. Е, маняк. Трябва да скача там горе, добре. Но съм изкарал $10. Имам енергия, имам такова закъпане. Имам и... ядене. Плюс някакво сърце, което си нямам никаква представа за какво е. Talk to the boss and quit the job. Чакай малко бе, ще изкарам още $1 и тогава. Айде. Тук това даже издава звук, не мога да повярвам. Престарали са се. $35. Трябва да си купя нещо за ядане. Да. Искам да напусна и сега трябва да свалим приложението. И първото нещо, което ще направим за нашите изкарани пари, е да си направим регистрация в Finder, което е, предполагам, нещо като Tinder. Така. Време е да се мачваме. Чакай, тук има и някакъв магазин. Мога дори да си бусна акаунта, за да си увелича дейли лимита, ама те наистина сте го направили като Tinder. Минава друга кола, бе. Добре. Леле, мога да им гледам хобитата, ако плати тук допълнително. Така. Мачнах се.
не се съмнявам, с Джес. Здравей, Джес! Hello, how are you? Айде, видим как е на 31, вай, малко старичка за мене. Тя е добре. Така... имам веднага опция да я накарам да се видим. О, има ли нега някой умрял? Какво обичаш да правиш? О, тя иска да се видим. Хе-хе. И сега? Окей. Трябва да отида до човека, с който съм се мачнал. Аз как така автоматично знам къде е този човек? Много интересно, без да ми е дал адрес. Добре, парим колата. И... оп! Оп, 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 чакайте, че... малко задната е трудна на този автомобил. А тъй... на 280 метра... каква случайност ще е толкова близо? Тя като види колата, според мен ще се оплаши. Сега представяте ли си... да е излъгала за годините си да е някоя бабичка? Няма да се очудя. Все пак е приложение за запознанства. Така, слизаме от колата. Тя няма гориво, нали? Да, няма. Добре. Оставаме да работи. Ще спра на тарикат. Ао, здравей. Абе, тя как се казваше, бе? Чакайте малко. Не ми дава да си отворя телефона. Шит. Мисля, че беше Джес. Здравей. Как си? Джесе. Да, да, най-после дойдох. Дали я накарах да чака? Сашко. You came too slow. Моля? Е, това проблем ли ти е? А, иска да има пари. Аз нямам. Gold digger. То си личи. Ще я накарам да се разходиме. Може да изчупя главата някъде. А, тя ми даде пари. Жената ми даде пари. Въй. Шугър мами. Майко мила. А, буквално мигнах за една секунда и колите изчезнаха. Добре, благодаря ти. Отивам да си купя дрехи с парите, които тази мадама ми даде. Тук ми е такова за коли. Добре, тази игра могат да я направят наистина много по-добра, ако я разработят малко. Дали да не е толкова счупена. И героите да говорят, а не да правят говорят ми на френски. Ай, къде караш това баварец, бало? Я малко по-кротко. Пича ми влезе в насрещното. Така, я да ми сега какво ще си харесаме. Ама аз нали до сега си избирах дрехи. Какво ми е на дрехите? Ай, това тука... улица ли е? Или е пешеходна зона? Нямам никаква представа. Така... добър ден! Искам най-скъпто. Разбрахте ли? Гучита, мучита... разбира се, като в GTA. Опа, идваме тука и пазаруваме. Да видим сега. Ей, къде са скъпите работи? Гай, тука колко по-яки работи има. 200 долара дрехи. Разбирам, то явно има значение. Ужас, ужас. Приличам на герой от Roblox. Как изобщо са могли да го добавят това нещо? Така, еми ще добавя нещо по-скромно така. Сега не искам да си изхвърлям всичките пари за едно горнище. Ето това ще взема. Окей. И аз съм с тия за 50 долара панталони. Еми, то останалите са също по 50. Моля. Тя много гадно ми направи. Също знаете ли какво? Панталоните няма ги пивам, защото и те са 50. Мога да си тупна някакво елече за 100 долара. Ей, така черно елече всъщност е добре. И... аз съм с обувки за 50, да няма смисъл 150 и ще ми остане малък бакшиш. Така, преоблякох се. Ядам сега вече дали мацката ще ме хареса. Как мисте? Също са ме кара да се мачвам. Добре. Еми, разбира се, мачнах се с човек, дето дори не... ще го кара направо. Идвай директно на адреса. Че се нуждае от мен. Чакаме. Това е нашата съдба. Еми да ходим. Нека ми какво ще стане. Така. Адреса на тази е някъде извън града. Окей. От тук ще мога ли да мина? Не, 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 не
Чакайте, че катастрофирах. О, не, защо са направили такива глупости изобщо? Как да се изкарам сега колата от тука? 3 hours later. Изкарах я тази барака от тук, не мога да повярвам. На 500 метра. Добре, че нямам гориво. Между другото, героят ми започва да огладнява лека по лека и мале ще тяга се ударя. А още един баварец. И енергията също започва да му свършва. Поради незнайни причини дори има нужда от баня. И положение час още нищо не съм направил, освен че малко поработих, нали, на строежа. Но то нуждата за баня чак сега започва да се покачва, което е интересно. Така, тук ще изпреваря. Оп, първо този леко го заобиколих, сега и този. Тук съм на... мале, няма значение на къде, то е кръгло. Тя живее в някаква заградена резиденция, което значи, че може да има кинти. Предстои да разберем. Тук ръчна имаме ли? Добре, имаме ръчна. Ето тя, мале! Абе, хора! Абе, хора! Дали да слизам? Той, това е зомби, бе! Ааа, маняк! Не очаквах да дойдеш. Ами... казах ти, че идвам. Нямаш друг шанс. Моля? Притеснявам се. Да отидем да ядем нещо. И, има неща, за които иска да говорим. Помощ! Помощ! Какво е това, бе? Разкажи се от мене! Майко мила! Добре, поне ще хапна, дано платиш сметката. Много притеснително стана изведнъж. Не знам вие какво мислите по въпроса, но... ресторанта е... ето тук. Я да видим. Дали наистина е ресторант или фастфуд, така. Оу, CJ е вътре. Чакайте, това не е CJ! Майко, нямам думи. Може ли да те оставя? Искам да изляза на среща с него. Ще го накарам да ми пее. Сядаме. Той ли ще е келнера? Здрасти, за какво искаш да говорим сега? Първо да си викнеме... да, той е! What? Ай, тия пичове тролят с играта. Ами ще ръкарам тя да поръча. Какво поръча? Черници! Хай! Ти ебаваш ли се с мен? Я сега казвай, за какво искаш да говорим? Аха, тя е вегетарианец. Да я рекна ли с този отговор? Няма, няма, айде. Добре се справя, супер. Така. Ха. Какви хобита? Спорт? Какво каза? Аха, вече не е ентусиаст. Супер, явно ни е харесало. Чист човек. Ами аз не съм чист, съжалявам. Аха. Дори нещата, които са в къщата, ясно. Дрехи, коли, разбира се. Ще й кажа, че спя на земята. Как ще реагираш? Си тръгнали? Зомбито ми плати сметката и ми остави $50 бакшиш, за да си купя неща в къщата. Тия хора си правите павка с мен. Аз и казвам, този туториал е много забавен. Реално те в момента ми показват различните сгради, нали, ресторанти и такива работи, но са го направили по топ начин. Каквото и да кажа, смисъл да ме ректват брутално. Сега трябва да си купя нещо за $50. Също аз имам 110, мога да купя нещо по-скъпо. 110, 100, вау. Нещо върху което мога да спя поне. Ето това май. Да. Нека си вземем това диванче. И сега купих ли го? Опише? Те го транспортират в момента. Окей, значи скоро ще бъде в къщата ми. Супер, готово. И сега трябва да се прибера в къщи. Айде! Поне съм се наял. Макар че аз не мисля, че съм пипал боровинките, но добре. Що ми играта казва, че съм ял, ял съм. Още един баварец. Създателят на играта явно е фен на BMW. Летя с колата, летя с колата, нататък без края летя.
О, ето печавно ми е направил доставката. Мале какъв остър завой само. Ако бях влязал по-остро, направо през мантинелата. А тази мантинела не е ли сложена наобратно? What? Не ми си иска още първия път да изтроля скарането и да мина през бейлите, но следващия път може и да пробвам. Аз съм сигурен, че това нещо, ако го направя в комбина с монстъра, ще паднете от смях. Какво ще кажете за следващия път? Понеже в момента той е на море, а аз това го снимам в 2 през нощта. И за да не кажете, че лъжа, 1.56. А това видео вие ще го гледате в неделя сутрин, реално преди финалният стрим с Зора, в който ще разберете и петата ключова дума, чрез която ще може да се спечелите и безплатен PlayStation 5. Така че, за вас кеф, за мен е малко недоспиване тия дни. Ядим сега къде сте го доставили, ама то къща няма, те диван са ми доставили, къде е? А, извън къщата е. Да, еми, той да искам аз май няма много къде да го сложа и тука в антрето. За добре дошли. Майко мила, стига бе. Мога да си взема леглото и ай да го сложа и тука, това ще ми е спалнята. Аз направо си ролплейвам Моренцо според мене. Спия на земята, ай тук има някаква картина. Това е CJ, да. Нека си вземе един душ, ето така. Не знам откъде потече водата, но се чу, че потече от някъде. И сега разбира се да поспим малко. Прави се сейфа и получихме ачивмент за това, че сме преминали туториала. Трябва да отида до шипинг бизнеса, където ще правя доставки и да си изкарам 100 долара. Това обаче ще се случи следващият път, а къде са ми обувките? Аз съм сигурен, че бях с обувки. Някой ми ги открадна, докато съм спал. Темит. Еми, то нямам врата, нормално. Ако играта ви е харесала и искате още на нея, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не си иде всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай бай и до утре!